Здравейте отново с въпроси от нашата електронна поща, скъпи приятели. Крум Крумов търси коментар относно изказванията на Фернандо Алонсо, че е възможно да се завърне във Формула 1, възможно ли изобщо подобно нещо да се случи. Честно казано, аз мисля, че говорихме по тази тема не отдавна, но все повече си мисля, че директно отговаряйки на въпроса, че завръщане на Фернандо Алонсо във Формула 1 е изключително малко вероятно. Формула 1 в настоящия вид, който наблюдаваме, няма почти нищо общо с спорта, който беше примерно през 81-2 година, когато се завърна Ники Лауда в отбора на Макларен, след като беше напуснал Брабан през 79-та година. Или завръщането в спорта на Ален Прост, нали? Защото фигурата на Алонсо е съизмерима с Лауда, с Прост. Важността на едно такова завръщане би било много, много, с много тежко, много голямо значение, но аз не виждам начин по който то да се осъществи, защото отборите в модерната Формула 1 се изграждат около пилот, с участието на един пилот, и цялата структура, която имат водещите отбори, не подсказва липсата на голяма звезда, от която примерно Макларен се нуждаеше през 81-2 година, когато Рон Денис пое отбора и трябваше най-малкото да привлече внимание към него с ангажимента на Ники Лауда. Или Франко Уилямс, който тъй или иначе вече се беше разбрал с Ален Прост за 93-та година. Той се нуждаеше от голяма звезда, от абсолютно сигурен шампион, при положение, че разговорите му с другите звезди в онези години не се получаваха достатъчно успешно. Така че сега картината е коренно различна. Ясно е, че Red Bull ще се гради около Макс Верстапен. Почти сигурно е, че Ферари ще се гради около Шарл Люклер. Мерцедес с Льюис Хамилтън и евентуално с някои от младите си звезди също ще поеме съвсем, съвсем различен път. Фернандо Алонсо вече не мисля, че има необходимост, чисто бизнес погледнато, която иде от тези компании, от неговите услуги. Оставям на страна всички, повечето хора знаят, че аз имам много негативно отношение към всички тези писания за това колко лош отборник е и така нататък е Фернандо Алонсо. Всичко това е съвсем, съвсем в страни от основната тема, че за да бъде ангажирам Фернандо Алонсо от някои от големите отбори, защото той няма интерес да отиде в някои от малките екипи и по подобен начин той си мисли, че поне с Макларен ще могат да бъдат направени няколко стъпки. Честно казано, не мисля, че има подобна конфигурация, подобни условия за това да видим Фернандо Алонсо, примерно отново в Мерцедес. Ако това беше възможно, те биха го ангажирали много, много отдавна. Още преди преговорите с останалите пилоти да бъдат проведени. Така че за мен Фернандо Алонсо и Формула 1 трудно биха могли да бъдат отново в заедно като някакво тип представяне. Сега, говори се много евентуално, че Рено биха могли да го поискат отново, ако Рено направи някаква страхотна стъпка напред през тази година, или Макларен, които обаче ще са с Мерцедес за движещите системи на 2021 година. Той се раздели, тъй или иначе вече най-посланник на Макларен, т.е. Макларен е затворена страница. Рено също мисля, че пък те пък са много, много далече от това да бъдат с автомобил, който е достатъчно добър да се бори за титлата. Никога не се знае във Формула 1 какво ще се случи. Нали? Не бива да абсолютно 100% да казваме, не, това няма да стане, защото всичко може да ни изненада в едно близко бъдеще, но честно казвам, аз не вярвам, че изобщо е възможно подобно завръщане, и пак казвам, не от гледна точка на хората, а от гледна точка на бизнеса. Просто Алонсо не е младото лице, което да поведе една компания напред отново. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно съвсем скоро.